Нашето бързащо ежедневие е свързано и с отражение, неприятно разбира се, и върху стомашно-чревния тракт. Ние говорим вече за Homo informaticus, не за Homo sapiens. Тоест, постоянно се информираме, гледаме някакви екрани, бързаме и не се храним както трябва. Средностатистическия българин обикновено сутрин не закусва, пие кафе, бяга на работа, на обяд с всички съвещания, след което се прибира в къщи и половината от хладилника изчезва в неговия стомах. Той сяда пред телевизора и заспива. А ние препоръчваме кралска закуска, обед на богаташ и вечеря на бедняк. Ние се чудим понякога здрав човек, а се оплаква от тяжест в корема, подуване, киселини, оригване, които не се свързват с някакво заболяване, но това дава отражение върху нашата работоспособност. Как се справяме с тези състояния? Използват се най-различни хранителни добавки, по-рядко лекарства в истинския смисъл на думата. Моя опит в последно време показва мястото на тези, при тези състояния на хранителната добавка Comfortex, която е съставена от доста наброи лечебни растения, които са характерни за източната медицина. Например, джинджифила, за който много се говори, Комфортексът, се базира и на някои традиции на нашето хранене, на така наречената балканска диета. Има много благоприятен ефект, когато се взема 2-3 пъти на ден най-добре след храна. Сега в последно време има пастили, които се смучат. Те имат и много приятен вкус. Може да сме консумирали през лятото таратор с чесън. Но ако вземем Комфортекс, който има вкус или на портокал, или някой друг така приятен вкус, той има значение за цялата храносмилателна система. Има и пастили, има и капсули. Няма значение какво се ползва, дали капсули или пастили. Вземайте ги, те подобряват значително нашето здравословно състояние и нямат никакви странични вредни ефекти.